Здравейте хора, вие сте с Борислава и днес ще рейтваме храна. Ще ги рейтвам, ще има два пъти. Ще направя видео с два пъти. Сега ще видите само едното, каквото ще избера. И първото нещо ще е суши. Много мразя суши обаче. Това не знам какво е, просто го слагам на девето. Паста. Спагети. Но има червено, което означава, че е с доматен сос. Аз супер мраза доматен сос. Така че 8. Хоток 2. Джунер 3. Айде. Супа 7. Защо няма кебабчета? Пилишка супа, така. Това не знам какво е. И накрая. И пак здравейте хора! И сега ще рейтваме сладки! Обаче не какви, а ще рейтваме бисквити. Първото е макарони. Много ги обичам, така че второ място. Ред бисквитки. Който не знае на английски, това означава червени бисквитки. Така че 10-то място, не ги харесвам. Бисквити вътре с пълнеж. Много ги обичам тия, така че стрете. Нормалните бисквити 9-то място. Коледните 4-то. Тези не ги знам какви са, така че 5-то. Китайските бисквити 6-то. Тези не знам какви са, 8-то. И нормалните и сега. Окей, това е добре. Така че, да. И сега ще избираме още. Здравейте хора! И сега ще рейтваме плодове. Ябълка е първо, което ми е най-любимото, така че започваме много добре. Второ място. Ананас, много го мразя. Много. Ягода. Любимото ми. Трето. Добре. Това не знам какво, няма да коментирам. Черешка 8. Манго първо. Крушка 7. Мандарина 4. Банан 4. И диня 5. И сега ще се пренесем още един път. И сега последно зеленчуци. Броколи 10. 9. Царевица мраза. Потладжан маляза. Мърков също. Лук също. Картоф първо. И люта чуска. Това беше всичко от мен. Чао!